Всеки ден се събуждаме с убеждението, че сме по същество добри хора. Пием си кафето, следваме рутината и безмълвно избягваме хаоса на света с почти комфортна лекота. Но истината е по-мрачна, отколкото ни се иска да признаем. Не е нужно да бъдеш жесток, за да подхранваш жестокостта. Достатъчно е да не направиш нищо. Злото често не се нуждае от действие, а просто от отсъствие. Отсъствие на глас, на присъствие, на смелост. Съществува едно упорито заблуждение, че злото е шумно, че крещи, че се облича в черно и развява знаме. Но то обикновено идва тихо, дегизирано като нормалност. Крие се в малките жестове, които подминаваме, в жестоките шеги, които не поправяме, в несправедливостите, които наблюдаваме отдалеч, без да помръднем. Обществото ни е научило да вярваме, че ако не нараняваме никого пряко, сме невинни. Но дали мълчанието пред неправдата не е също форма на насилие? Философът Джон Стюарт Мил ни предупреди. Всичко, което е нужно, за да триумфира злото, е добрите хора да не направят нищо. И е бил прав. Големите жестокости в историята не са извършени само от очевидни чудовища, а от множества обикновени хора, които поради страх, удобство или безразличие са избрали да отвърнат поглед. Същата тази динамика се повтаря и днес в училищата, в офисите, в социалните мрежи. Злото се храни с нашето примирение, а примирението, този злодей, маскиран като спокойствие, се представя за благоразумие, докато изяжда най-човешкото у нас – способността да ни пука. Лев Толстой пише, че повечето от нас знаят разликата между правилното и грешното, но рядко действаме според това знание. Общата морална интуиция ни води до момента, в който тя изисква от нас неудобство. Именно тогава границата между доброто и злото престава да бъде философска и става практическа. И тогава разкриваме кои сме в действителност. Да бъдеш добър, когато всичко е спокойно, е лесно. Трудното е да останеш справедлив, когато това значи да заемеш позиция, да рискуваш, да се изправиш срещу вълната. Но какво се случва, когато тези малки отстъпки се натрупат? Когато всеки ден отстъпваме по 1 милиметър от своята почтеност, това, което е било само разсейване, се превръща в навик. Навикът става убеждение. И без да разберем, се превръщаме в онова, срещу което сме се кълнели, че ще се борим. Не от злоба, а от бездействие. А може би това е най-опасната форма на зло. Онази, която се ражда от обикновеното, от рутината, от несъзнателния избор да не се интересуваш. В следващата глава ще се спуснем още по-дълбоко в тази тиха бездна, психологията на бездействието. Защото разбирането на причината за нашата апатия е първата стъпка към нейното преодоляване. Най-страшното нещо е да приемеш себе си напълно. Карл Густав Юнг. Умишленото бездействие рядко се проявява като страхливост. Понякога носи дрехите на предпазливостта, друг път на умората. Но в същността си то проистича от нещо по-дълбоко. Страха да се погледнем в огледалото без маски. Човешкият ум притежава едно фино и опасно умение да се защитава от болката чрез отричане. Предпочитаме да вярваме, че ако не виждаме, не носим отговорност, че ако отклоним поглед, онова, което ни тревожи, ще изчезне. Но психологическата реалност е съвсем различна. Всеки път, когато пренебрегваме несправедливостта, тя не изчезва. Тя се настанява в някой тих ъгъл на съзнанието ни. Фройд нарече това защитни механизми. Несъзнателни начини, по които егото се опитва да избегне вътрешния конфликт между това, което знаем и това, което вършим. Рационализираме, казваме си, това не е моята битка, не е подходящият момент, някой друг ще направи нещо. Вината се заменя с оправдания, а вътрешното напрежение с разсейване. Живеем в епоха на постоянни стимули, където всичко ни приканва да бягаме, скролване, смяна на екрана, потъване в мигновено забавление. Тишината на съвестта се заглушава от шума на света, но има една жестока ирония. Колкото повече бягаме, толкова повече се отдалечаваме от собствената си човечност. Защото импулсът да реагираш на страданието не е морално допълнение. Той е част от структурата, която поддържа емпатията ни. Когато тази структура започне да се руши, се превръщаме в упоени зрители на ежедневни трагедии. Виждаме как някого унижават публично и отвръщаме поглед. Подминаваме човек, лежащ на тротуара, и забързваме крачка. Четем жестоки коментари и просто продължаваме да скролваме. Проблемът не е в липсата на информация, а в прекалената емоционална дистанция.
К. Сия Луис в писма на един дявол до неговия племенник представя тази идея с плашеща яснота. Адът, според него, не се изгражда с грандиозни злини, а с постоянни разсейвания. Пациента, както нарича човека, не трябва да бъде убеден, че доброто е грешно. Достатъчно е да повярва, че е безсмислено. Така, съвестта бавно заспива, етиката се превръща в абстракция, а апатията се маскира като неутралност. Обградени сме от морални дилеми всеки ден, но повечето от тях не изглеждат достатъчно големи, за да ни подтикнат към действие. Точно там се крие опасността, защото именно в малкото, в ежедневното, в почти невидимото се оформя нашата психика. Умишленото бездействие, когато се повтаря, престава да бъде изключение и се превръща в идентичност. А идентичността, изградена върху тишина, ни отдалечава от смелостта да бъдем това, което трябва да сме. Моралното лицемерие започва тогава, когато думите се отдалечават от действията. Чарлз Тейлър. Живеем в епоха, в която е по-важно да казваме правилните неща, отколкото да ги правим. Моралът се е превърнал в представление, а етиката в костюм, който обличаме, когато ни е удобно. Публикуваме фрази за емпатия, споделяме възмущения в социалните мрежи и повтаряме заучени речи като цивилизовани мантри. Но достатъчно е да се вгледаме внимателно, за да забележим, има бездна между това, което заявяваме като ценности и онова, което реално ни движи в ежедневието. И в тази тиха бездна се удавя автентичността. Етиката без практика е като счупен компас. Все още сочи на север, но никой не го следва. Философът Чарлз Тейлър говори за това, когато анализира кризата на автентичността в съвременния свят. Той отбелязва, че с нарастващото значение на себе изразяването пред моралната последователност започваме да бъркаме идентичност с външност. Започваме да вярваме, че да казваме е достатъчно, че чувството на възмущение заменя отговорността за действие и така изграждаме фасаден морал, красив, артикулиран, но кух. Тази морална празнота се промъква бавно. Тя не се налага насилствено, а се настанява удобно. Ставаме майстори в оправданията. Нямам време. Твърде сложно е. Не съм сигурен какво да направя. Постепенно спираме да изискваме от себе си. А когато липсва изискване, ценностите се превръщат в украшение. Те са там, украсяват, но не поддържат нищо. Именно тук се ражда една особена форма на етичен нихилизъм. Не отричаме ценностите, просто ги изпразваме от съдържание. Най-интересното е, че тази пропаст между думите и действията не се случва само с другите. Случва се и с нас самите. Тихо осъзнаваме, когато предаваме себе си. Има едно леко безпокойство, което се появява, когато говорим за справедливост, но избираме мълчание пред реална несправедливост. Когато възвеличаваме любовта към ближния, но презираме онези, които мислят различно. Когато защитаваме емпатията, но не понасяме неудобството да изслушаме човек, който страда. Тези дребни отклонения, на пръв поглед незабележими, са симптоми на морален колапс, който се случва отвътре, не отвън. Въпросът никога не е бил само да знаем кое е правилно. Това е лесно. Трудното е да поддържаме това знание живо, действащо, присъстващо в най-малките ежедневни избори. Трудното е да останем верни на ценностите си, когато те струват комфорт, когато изискват жертва, когато ни поставят срещу течението. Трудното е да осъзнаем, че етиката не е украшение, а ангажимент и че този ангажимент, ако не бъде подновяван всеки ден, бавно загнива вътре в нас. Повечето хора избягват огледалото на душата си. Лесно е да анализираш света, да съдиш другите, да сочиш с пръст навън. Но истинското сблъскване се случва, когато се обърнем навътре и се изправим лице в лице с онова, което толкова старателно потискаме. Нашите противоречия, нашата сянка, нашата способност да нараняваме. Юнг нарича това сянката, тъмната страна на психиката, където криеш всичко, което не искаш да признаеш за себе си. Но фактът, че не я гледаме, не я прави по-малко реална. Напротив, колкото повече я отричаме, толкова по-силна става тя. Идеята, че само зли хора вършат зло, е удобна, но наивна. Злото не се проявява само в откритата злоба. Често то се ражда от отказа ни да приемем, че сме способни на него. А когато не разпознаваме тази възможност в себе си, тя се промъква през пукнатините на несъзнаваното, изкривява действията ни, оправдава жестокости, маскирани като разум, подхранва бездействие, прикрито като благоразумие. Опасността не е само в другите, тя живее в нас, в онези тъмни ъгли, които не искаме да осветим. Има преобразяваща сила в това да признаеш собствената си тъмнина.
Не става дума да приемеш грешката като съдба, а да я разбереш като възможност. Когато признаем, че сме несъвършени, започваме да бъдем по-бдителни морално. Гледаме по-внимателно намеренията си, по-внимателно решенията си, не защото искаме да сме съвършени, а защото знаем на какво сме способни, когато сме откъснати от съвестта си. Бдителността започва с смирението, с осъзнаването, че никой не е имунизирано същество. Най-големите ужаси на човечеството не са извършени от митични чудовища, а от обикновени хора, поставени в контексти, които подхранват сянката им и приспиват съвестта им. Линията между доброто и злото, както казва Александър Солженицин, минава през сърцето на всеки човек. Да разпознаеш тази линия вътре в себе си е първият акт на смелост. Вторият е да решиш ден след ден от коя страна на тази линия искаш да бъдеш. И тази решимост не се изразява в думи, а в малките избори, които правим, когато никой не гледа. Този, който се ангажира с морална яснота, не е над грешките, просто е буден. А да бъдеш буден не означава да живееш в покой, а да живееш на щрек. Защото битката не е срещу злото в света, а срещу заспиването на душата, срещу нормализирането на цинизма, срещу страха, маскиран като неутралност. Да се пробудиш за себе си е, може би, най-революционният акт, във време, което отчаяно се опитва да ни държи разсеяни